Знаеш ли как да привлечеш изобилие в живота си? Ще ти покажа една техника на тема "Аз привличам изобилие с лекота". Рисувам един кръг и това съм аз. След това започвам да рисувам нейролинии отвън навътре към центъра на моята фигура. Рисувам толкова нейролинии, колкото усещам, че са ми достатъчно. Всяка нейролиния е мисъл за това, което искам да привлека, например пари, клиенти, нова работа, приятели и всичко, от което вие имате нужда, което свързвате с изобилие. Рисувам и други кръгове, които са ресурси, свързани с привличането на изобилие, като познати, партньори, семейство, финанси, социални мрежи и всичко, което знаете, че ще ви помогне да привлечете изобилието в живота си. Окръглям и свързвам добре навсякъде, където се пресичат нейролиниите и фигурите. Поставям и цветове по интуиция, минимум 2 фигури една до друга в един цвят. Рисувам и линия на полето, която е помощта и подкрепата от Вселената, която ще ми помогне да привлека това, от което имам нужда и съм готова за него. Окръглям и интегрирам. И накрая рисуваме фигурата на фиксацията, която е решението на това да привлечем изобилието в живота си с лекота. Фиксацията може да бъде вече съществуваща фигура или рисуваме нова и окръгляме. Пиши ми на лично да запазиш своя час за лична сесия и ще работим на тема по твой избор.